Вчера в градската библиотека Паисий Хилендарски се състоя премиера на мемориалната книга на Росица Тренкова «Откровения». Оперната прима Росица Тренкова избрала именно Деня на Светия Отец за среща със своите читатели, водена от неговия призив «Четете да знаете». Мира Мирчева акцентира върху факта, че славият на Самоков е плод на местния бит и култура, което никога не пропуска да сподели. Говори за нейния богат творчески живот и за споделените й спомени от звездни мигове. Ролите й в Бургас, Стара Загора, по света, за концертния подиум, от който звучи изключително труден репертоар, за дуетния тандем с Маргарита Лилова, за песения и ренесанс след пенсионирането. Една от причините толкова много хора да дойдат в библиотеката и да присъстват на премиерата на книгата е режисьора и културен деятел Любомир Малинов, подтикнал Тренкова към написването й, нейн редактор. Той отдаде значима почит както към личността на голямата самоковка, така и към нейните мемуари, написани премерено, точно, ясно, прекрасно, без езикови ефекти. Защото Откровения е в отговор на призива на Жорж Сименон. Пишете си спомените, защото в тях се съдържат преживяванията с хората, с които се е срещала Росица. Защото е богатство от впечатления, книга за човешкото достоинство, книга, в която миналото на Самоков печели битката с бездуховното съвремие. Днес е трудно да си представим операта, поставена в гимназия, Цигулков концерт в читалището, лееща се от прозорците на домовете ни класическа музика. Малинов сподели с присъстващите, сигурен, че ще бъде разбран, виждането си за културата днес, нуждата и от помощ, защото е ранима, уязвима, нуждата и от подкрепа. Доста хора изразиха впечатлението си от книгата на Тренкова, от нейната личност, поднесаха и цветя и получиха автограф от авторката.